И здравейте хора, аз съм Fox Knight и днес ще правим един анбоксинг на дневника на един дръндил. Що да си го поръчах? Трудно се отваря. Ще пробвам с так. Ето. Да, това е дневникът на един дръндил. Тук какво има? Доставката. И ето я. Тя е от Wikiri The Dirt Well. Това е книгата. Благодаря на StoreBG, че ми я предоставиха. Ще видя това какво е. Избери своето колело. Махи го това. Ето я книгата. Дано да ми хареса. Ще чета. Това беше от този анбоксинг. Дано да ви е харесало. И чао!